Добре дошли отново на форум Кариери, уважаеми гости. Традиционният ни форум в нашия университет се провежда от днес до 27 март. Нашето висше училище се стреми да предостави на възпитаниците си среда, която съчетава теоретични знания с практически примери от професионалния сектор. Тази формула за успешно кариерно развитие, изграждане на предприемаческо мислене, социална отговорност и прилагане на меки умения затвърждава устойчивите взаимоотношения между студентите и представителите на бизнеса вече за 13-ти път. Фатално е, но ние сме убедени, че фатализма може да има и положителен знак, нали така, професор Станимиров? Така че това е нашата формула. Събитието цели да събере на едно място фирми, които предлагат работа или стаж от различни браншове и студенти с висока подготовка в областта на икономиката, управлението, информационните технологии и туризма. Тази година в 4-те дни на форума ще присъстват 80 щанда на фирми, организации и институции. Реализираните перспективи, ентусиазмът по време на интервю с представител от бизнеса, професионалното отношение на младите хора са част от емоциите в периода от днес до 27 март, всеки ден от 10 до 15:30 и ще изпълнят студентската улица в академичната ни сграда. По време на нашето 4-дневно събитие, ще напомня, 24 март икономика, администрация и управление, 25 март туризъм, 26 март информационни технологии и аутсорсинг, 27 март финанси и счетоводство. Много ми е приятно да обявя, че официални партньори на днешния ден на форум Кариери са областната администрация Варна и Варненската търговско-индустриална камара по традиция. Добре дошли на поредното издание на форум Кариери в Икономическия университет Варна. Случващото се в бизнеса и в администрацията ясно показва, че е важно да се взаимодействаме. Университетите трябва да спрем да се възприемаме като институции, в които е генерирано цялото знание, поне доколкото зависи от мен го правя. Бизнесът следва да излезе от ролята на клиент и ползвател на образователния продукт и да стане активен играч в създаването и развитието му. Всички знаем, че пред образователните институции, пред бизнеса има много предизвикателства. Младежите твърде много разчитат на технологиите, благодарение на тях мислят, че всичко се случва с 1-2 клика или чрез слайдване на екрана. Това създава едни, бих казал, нереалистични очаквания, както за високи възнаграждения без значение от компетенциите, така и за проблеми и решения в процеса на работа. Но предизвикателствата не спират до тук. През последните 35 години държавата мислеше, че й трябват подготвени младежи по чужд език. С това системата на образование стана експортно ориентирана. Подценихме знанията по математика, природни науки. ПИЗа го доказва категорично и устойчиво във времето при последните замервания. Преди 15 години беше решено, че ключа за палатката е в производството на програмисти. Днес изкуственият интелект програмира и позициите за такива кадри търпят съкращения. Бъдещето ще покаже дали в какво сме сгрешили. Едно обаче е ясно, крайностите никога не са така най-верните решения. Безспорно употребата на дигитални и потапящи технологии като изкуствен интелект, виртуална реалност, добавена реалност се превръща от екзотика в необходимост поради множество фактори. Сред тях е по-ниската мотивация и ангажираност на поколение Z, което много изследвания потвърждават. Изследване на Европейския център за развитие на професионалното обучение от 2024 година показва, че почти половината от всички работни места в развитите икономики ще бъдат автоматизирани. В България само 31% от възрастните притежават основни дигитални умения, средно в Европейския съюз е 54%. Почти половината.
По прогнози до 2050 година работоспособното население ще намалее с до 25%. Имайте предвид, че тези, които учат в момента и тези, с които ще правите интервюта, те ще бъдат на пазара на труда и 2070 година. В същото време само на практика по-малко от 10% от хората между 25 и 64 години се обучават и усъвършенстват активно през целия си живот, имам предвид в България. Средно в Европейския съюз е около 40%. България има един от най-високите дялове на ранно напускащи образованието, над 10%, което допълнително засилва натиска върху икономиката. Защо казвам всичко това? Това е един плах опит да резюмирам върху каква основа стъпваме всички ние. За радост, мисленето ми е в позитивната част на спектъра. Тези от вас, които познават Икономически университет Варна, чудесно знаят, че стратегията ни е насочена в няколко посоки. Изграждане на предприемаческо мислене, прагматично обучение, интернационализация, дигитализация, разбира се. Усилията ни да изграждаме предприемаческа култура и за подпомагане на местната предприемаческа екосистема да се превърне в естествен гравитационен център за привличане на таланти, мисля, че дават резултати. Доказателство за това е определението на Икономически университет Варна за хъб и обучителен център към EIT Food, т.е. към Европейския институт за иновации и технологии. За съжаление, сещам се интервю, което бяхме давали пред БТА, питаха какво става с дълбоко-технологичната иновационна долина. Това е проект, който беше един от трите най-добри проекта, одобрен от Европейската комисия, 2 пъти потвърден като подкрепа през Министерството на иновациите и растежа. Трябваше да се сближим иновационните долини на Варна, Мюнхен, Клуж-Напока, Саламанка и Тузла, но в последния момент, поради бюджетни ограничения, МИР се оттегли от проекта и България беше извадена от иновационната карта на Европа. Защо? Не знам. Скъпи представители на бизнеса, всички прекрасно знаем, че продукта на образованието е на входа на бизнеса. Какво обаче казвате вие, представителите на бизнеса? Казвате, че голяма част от младежите не са подготвени за пазара на труда. Като човек с над 25 годишен бизнес опит и аз мога да потвърдя, че това отговаря до известна степен на истината. Знам обаче, че и никой не се е родил научен, ние също не сме се родили научени. Убеден съм, че този проблем може да бъде преодолян с комплекс от мерки. Ще ви кажа няколко от тях, в случай, че ви се струват логични и работещи, моля да ги подкрепяте в интерес на образователната система и бизнеса. Първо, колкото и да ви се струва странно, аз съм за въвеждане в Закона за висшето образование на процедура с ясен критерий за прекласиране в края на всяка година на всички студенти активни, с което студентите с ниски резултати да минават в платен прием, а тези с високи резултати платен прием да заемат техните места. Второ, въвеждане на 3-годишен курс на обучение за определени професионални направления, сред които са и икономика, администрация, управление, туризъм и така нататък. Това ще осигури бърз достъп до пазара на труда, насърчаване на мобилности в чужбина, но това може да се случи само след компенсационен механизъм през субсидията за висшите училища. Трето, обучението по икономика, администрация, управление, туризъм, информатика и други да имат задължителни практически стажове след всеки курс, а не само след трети курс. Разбира се, тясна работа с бизнеса в часовете, задания от бизнеса и други действия са абсолютно наложителни мерки. Вариант е въвеждането на форма на дуално обучение. Аз съм много за това. Все още не е решен обаче въпроса за висшето образование. В момента се работи, отваря се Закон за висшето образование. Най-вероятно ще бъда част от тази работна група, които ще го преработваме. Четвърто,
подкрепа от страна на законите, имам предвид Закона за висшето образование, Закона за развитие на академичния състав в Република България, за минимални изисквания към преподавателите, за да поддържат статута си на такива. Имам предвид, че към момента се правят атестации на 3 или съответно на 5 години, в зависимост от това дали не е хабилитиран или хабилитиран преподавателя. Обаче няма образователна институция, която сама си прави харакири. Когато има единни критерии на национално ниво, нещата са различни. Разбира се, петото нещо, което много пъти съм казвал, въвеждане на кредитна система с гъвкава учебна програма. Тази система има капацитет ефективно да оценява преподавателя, защото студентите не записват слаби преподаватели. Особено ако има мотивирани студенти. Знаете, в момента още от тази година в 59-та минута ще се наложи ние да преработваме правилата за прием на студенти, въвеждане на квоти с математика. От тази година приеманите в професионални направления икономика и администрация и управление, които най-вероятно ще се обединят в едно професионално направление, т.е. няма да има две отделни, 15% от приема ще бъде с математика. От следващата година проекта на постановление 64 гласи, че минимум 50% от приема ще става през матури по математика. Забележете, не изпити, а матури по математика. Предложил съм на министъра и на колегите, които обучават в професионално направление икономика, администрация и управление, да въведем единен приемен изпит по математика в един и същи ден. От екипи от тези университети се изработват варианти на задачи в един ден. Те се дават както матура, но дава втори шанс. Министъра прие тази идея, но за тази година иска да я пробираме, а от следващата година тя да влезе като равностойна на матурата по математика. От нас зависи какво ще направим. Вярвам, че днешния форум ще добави стойност за всички участници. Аз потвърждавам моята пълна ангажираност като ректор с това всички наши студенти да търсят и да намират най-добрата възможна реализация. Благодаря за вниманието и успех на форума. Изключително вълнуващо за мен е да присъствам на форум Кариери, защото в последните 13 години като преподавател, всяка година, минавайки по студентската улица, се вълнувам, виждайки и бизнеса, и представители на различните държавни институции да са тук на място в нашата алма матер. Вълнението на студентите с всеки един досег с бъдещите си работодатели. Защото това е много важно. Важно е да се подпомогне професионалното развитие на студентите, важно е да се подпомогне и самият бизнес, защото ползите от този форум Кариери са двустранни. Те не са само за младите хора, те са и за бизнеса. В последните години наблюдаваме недостига на работна сила на пазара на труда. За област Варна това е особено осезаемо в сферата на туристическия бранш. А форум като днешният могат да допринесат да се намалят тези недостиги на работна сила, да се даде една възможност младите хора да останат в България. За днешния ден вълнението ми е още по-голямо, защото за първи път областна администрация е официален партньор и се включва в форум Кариери. Като областен управител оценявам тази възможност да партнираме с университета, защото областна администрация е представител на държавата в региона и по този начин, присъствайки на място в образователните институции, в случая в Икономически университет, ние ще дадем един положителен знак за това, че държавата се интересува още в процеса, в който младите хора се обучават, те да имат възможност да се докоснат до своите работодатели. В началото, така като вметка, стана ясно за какви са взаимоотношенията и връзките между Варненската търговско-индустриална камара и Икономическия университет.
през тази година ние ще отбележим 130 години от създаването на Варненската търговско-индустриална камара и както е видно от историята, още в първите години тя отделя сериозно внимание на образованието, на квалификацията, най-напред създаването на Варненската търговска гимназия, а в последствие и на Висшето търговско училище, сегашния икономически университет. През 1991 година ние възстановихме дейността на камарата, която е минала през различни периоди и от тогава всъщност, следвайки традицията, ние имаме непосредствена връзка с икономическия университет. Може би поради възрастта ми аз имам така, може би удоволствието да съм свидетел на развитието на сегашните ръководители на университета и на професор Станимиров, и на всеки от вас. И всяко посещение в икономическия университет носи нещо полезно, някаква полза от взаимоотношенията ни. Именно преди малко в коридора в Студентската улица, всъщност ние договорихме с ръководителя на катедра, аз знам стокознание, може би има по-модерно наименование с цел така да привлича студентите за посещение в Търговската камара на тези, които изучават всъщност митническа дейност, тъй като при нас също с една от основните ни дейности е издаването на сертификат за произход на стоките и надявам се това ще бъде полезно за студентите. Аз искам да отбележа, че днешния форум кариери е един момент на истината. Малка ли ще бъде, голяма ли е истина, но това е истината както на студентите, които ще намерят различни форми на реализация, било чрез стаж, било чрез работа в съответните компании, а също и за самите компании, защото в края на краищата аз знам, че всеки от вас се нуждае от кадри, подготвени кадри или кадри, които те ще подготвят на място. Поради характера на нашата дейност, аз така или иначе ще участвам и в следващите дни, тъй като в състава, в обхвата на фирмите, които са членове на Търговската камара, има всъщност представители на всички тези бизнеси, на които е посветен форума кариери. Искам да ви поздравя, всъщност най-вече ръководството на университета с тази идея, традиция станала вече за организиране на форум кариери, а също така и ръководителите на фирми, представителите на фирми, които ще срещнат своите бъдещи всъщност служители, работници и така нататък. Пожелавам успех на форума и наистина той да се превърне в момент на истината. Здравейте! Да кажа за днешния ден, 24 март, отваряме икономика, администрация и управление. 29 щанда ще има на днешния ден, рекорд, който сме нямали до сега. Това е денят, в който се предлагат най-голямо разнообразие от браншове и позиции. Най-много различни стажански, редовни, някои организации имат и сезонна заетост поради сезонния характер на нашия град. Искаме от името на университета и на Център кариери, предприемачество и маркетинг да благодарим на всеки един от вас, тук присъстващите. Да се обърнем към постоянните ни партньори, с които грабят всяка една възможност целогодишно да имат представяне тук при нас, защото те ни учат. Искаме да благодарим на новите фирми, новите организации, които присъстват за първа година. Имаме около 5-6 такива. Искаме да благодарим, защото показвате, че форумът има смисъл и все повече нови организации се присъединяват към него. Искаме да благодарим на участниците от държавната администрация, защото макар и по-труден за тях този формат, те ще присъстват и ще покажат една друга гледна точка и друга визия на нашите студенти, за да могат да се ориентират какъв е начинът на подбор в подобен тип организации. Благодарни сме на компаниите, с които тези 3 месеца комуникирахме много бързо и лесно. Знаете колко имейли сме си разменили, колко телефонни обаждания.
представете си 80 фирми и ние от другата страна. Благодарни сме на компаниите, които ни задаваха многобройни въпроси, с които ние ще усъвършенстваме всяка година форума и ние го правим. Студентите ни чакат отвън. Имахме много обаждания и запитвания за това дали форума е затворен само за студенти, дали ще има някакъв ход. Не, няма. Обявили сме, че университетът е отворен. Отворен е включително за ученици, ако имат желание да се ориентират какъв е пазара на труда и как в последствие да си изберат специалности. Отворени сме за общността, защото тук е бизнеса и тук в момента се показва не само конкретните 5, 6, 15 човека, които вие имате нужда да подберете като кадри, а реално каква е обстановката и какви са изискванията на работодателите. Тук е момента да се обърна и с апел към вас. Подберете кадрите, които са ви нужни, но обърнете внимание и на останалите, защото една част от студентите ни, примерно, ще са първа година или втора, но те искат да се ориентират и искат да знаят, че следващата година, примерно, могат да бъдат част от вашата компания. Защото по принцип в по-големите курсове вече работят и са тук, може би, за да се преориентират, но тези, които са от по-малките, наистина искат да работят. Благодарим за колегиалността, търпението, което ни оказвахте и вие, за да успеем да отговорим на всички ваши изисквания, всички въпроси, които ни предлагахте.